стигне до тия нива на обесценка, които е имал, в смисъл, такива курсове, каквито имал паунда. Второто нещо, което, с което пак се борави малко неточно, това е, какво до сега е регистрирала борсата. До сега борсата регистрира през индекса на 100-те най-големи търгувани компании, е регистрирала спад от 3,12%. Но спада, когато се появиха прогнозите за излизане, твърдите прогнози, че ще има излизане, около 14 юни беше това нещо, тогава спада беше минус 6,57%. И от 6336 индекса беше паднал на 5920, което е значителна обесценка. Това е обесценка в размерите на около 105 милиарда британски паунда. И тук вече за първ път можем да отговорим на въпроса, може ли да ни засегне. Това обесценяване, да, това обесценяване първо засяга компаниите, които са на борсата, които се търгуват на борсата, и второ, и на второ място, и непосредствено всички, които са инвестирали суми и средства на борсата с оглед да извличат доходност. Това са пенсионни фондове, това са застрахователни институции. И тъй като българските финансови институции, пенсионни фондове и застрахователи имат експозиции навънка, ако имат на лондонската борса, те вероятно са част от тези, които в момента търпат щети. Тоест, ако са инвестирали там пари, могат да очакват и е вероятно да очакват още по-голямо спадане, отколкото нивото, на което затвори борса. А банките? В България няма банка с английски капитали, доколкото знам. Да, няма банка с английски капитали. Това е нали, не е кой знае каква защита. Но декапитализацията, вероятно, на британските компании ще продължи. Много е вероятно да продължи, можем да го кажем от сега. Сега, третото нещо, което заслужава да бъде очертано е с това много се спекулира по време на кампанията. Аз не искам да осъждам тези, които се бореха да излизат за излизането, но очевидно там бяха вкарани много аргументи, които са не отговарят на фактите. Те директни лъжи, както ги нарича английската преса. Част от английската преса трябваше ги нарече, може би, по-рано така. Защото, вижте, две обещания или две теми на кампанията, и то основни теми, на кампанията за излизане беше, Найджел Фараж казва, 350 милиона, които даваме седмично за Европейския съюз, ще ги насочим в здравеопазването. Сега, първо, 350 милиона паунда седмично са 18 милиарда и 500 милиона, което надвишава вноската на Англия в Европейския съюз. Около 2,5 пъти нетната вноска. Нетната вноска или това, което в европейския бюджет се нарича оперативно бюджетно салдо на Великобритания към Европейския съюз, защото тя както внася, така и получава средства. Освен това, тя е на един специален режим, договорен още на времето. Тя повече внася или повече получава? Повече внася, разбира се. Внася точно ще говоря за една година, за която обаче има данни, с които може да се направи сравнение. Това е 2013-та, когато те са внесли 8 милиарда 641 милиона евро. Това са внесли. Това е сравнимо с вноската на доста по-бедната и по-малка икономика, като Италия. Сравнимо е. Те са близки една до друга. Това е 6,18% от приходите на Съюза. Но, от гледна точка на това какво дава от брутния си вътрешен продукт Великобритания за членството, това са 0,44% от брутния вътрешен продукт на Великобритания. Тези 8 милиарда евро, за които споменах. Освен това, те са 1% и 19 стотни. Нека ясно да го произнесем, да го чуят хората. 1% и 19 стотни, това е от бюджетните приходи на Великобритания. Това се внася в
европейския бюджет. А какво получават? Между другото, там има ограничения. Те са 1,23% от бюджетните приходи. Не може Европейския съюз да иска повече. Това трябва да отговори на всички, които в момента спекулират страшно с това колко много пари Европейския съюз извлича от собствените си данъкоплатци и ги харчи за бедни страни, както се произнесе господин Путин веднага след излизането и даде началото на една кампания. Става въпрос за много малка сума. Това трябва да го кажем, нали? Защото това са фактите. И по отношение на възможностите на Великобритания, на Великобритания са дадени специални условия, както пак ще подчертая, са много по-добри, отколкото условията за Италия. Например. Някои анализатори видяха руска сянка във влиянието, обработването на общественото мнение в навечерието на този референдум. Дори в изказването на Дейвид Камерън той намекна за нещо подобно. Да, ще я виждаме тази сянка. В какво се изразява тя? Ами тя се изразява в контратаката на Русия да реагира на натиска с санкциите, който, в които участва целият Европейски съюз. Контратаката, да, е да се разпадне съюза преди Русия да изчерпала всичките си финансови резерви, а тя ще ги изчерпи вероятно в средата на следващата година. Това средата на следващата? Да. И какво ще така стане? Така казват руските икономисти. Ми няма да има повече резерви. Ще се опита Русия да излезе отново, защото първи опит беше неуспешен, да излезе отново на свободния пазар и да търси да пласира облигации, за да кредитира и да финансира бюджетните си разходи. Всичко това, за което говорим, господин Костов, как се отразява на всеки един от нас в България? Например, съществува ли сценарии, при който Великобритания решава да преразгледа политиката си към мигрантите? Ето, има над 60 000 българи там. Или реши да върне старите огромни такси за учене в техните университети? Първо за българите в Великобритания, след това за всички нас тук в България. Знаете ли, това е другия момент, по който биха отбой организаторите на кампанията за излизане. Те направиха такова внушение на гражданите на Великобритания, на избирателите, че ще спрат тази имиграция. Сега, два дена след референдума, се отричат от това. Казват, не, ние не сме казали, че ще спрем, а ще контролираме. Как ще контролират, ние не знаем, защото нито страната, която се бореше за излизането от Европейския съюз, нито защитниците на Европейския съюз имат сценарий какво да се случи и имат стратегия какво ще се случи от тук нататък. Ето по какво личи, че липсва такъв сценарий. Борис Джонсън, бившият кмет на Лондон, казва, не, няма да бързаме. Ами, защо си провел референдум, ако няма да бързаш? Казват, че предпочитат да не се задейства член 50, организатора, основния организатор на кампанията. Казва, не, добре е да си останем, да присъстваме на ключовите заседания на съвета, но да си договорим условията за излизане конфиденциално. Тоест, резултатът от този референдум е хаотичен за тях, е неочакван. Защото вероятно при тях битката беше за това да увеличат политическото си влияние. Изобщо много около този референдум може да се обясни с вътрешни политически борби вътре в консервативната партия, след това вътре в самата Великобритания. Много отговори могат да се дадат, но мястото, както... Тоест, в момента всяка една прогноза е свързана с сценарий лош и най-лош сценарий. Не, просто ние не ги знаем точно какво ще направят. Изобщо кога ще се задейства член 50 и кога ще тръгнат да излизат. В тази връзка аз накрая, ако ми дадете възможност, ще направя някои препоръки, защото те са важни. Искам да кажа следното за Великобритания. Има плюсове. Има плюсове, защото примерно ще спести тези 1% и 19% от бюджета си. Ще ги изразходва за нещо друго. Не знам колко е важно, но
Но от този, от този тип има преимущества. Примерно обезценяването на лирата ще засили британски износ и така нататък. Има, има такива плюсове. Затова не са прави тези европейски политици, които първо ужалиха Великобритания. Всъщност всички рискове и всички възможни щети за Европейския съюз са много по-големи и там просто няма никакви плюсове отсреща. Това са рисковете да, да излязат и други страни, съюза да се да, да, да тръгне към разпад. Доколко реално е другото, този ефект на доминото? Колко реален мислите, че? Ами напълно реален и зависи от решенията. Примерно зависи от това как съюза ще се държи по отношение и каква формула ще договори за излизането на Великобритания. Тоест, те трябва ли да принудят Великобритания, както, както са първите коментари, да излезе колкото се може по-бързо, да не протака, за да пратя сигнал към другите, че да, излизането от съюза е нещо лошо. Точно, трябва да го направя. Точно така. Тази връзка, ако позволите, аз ще направя първите си препоръки, така е според мен, към българските политици и институции, към, към нашата страна. По отношение на преговорите за развода с Великобритания, нашите политици и институции трябва да отхвърлят категорично предложението Великобритания да не задейства член 50, да остане на ключови заседания и да договори неофициално. Защото това наистина ще може да взриви съюза. Второ, да настояват и пак така категорично за прилагане на норвежката формула. Която е? Която е без да е членка, Великобритания да продължи да спазва правилата на вътрешния пазар и законодателството на Европейския съюз. И да внася членски внос към съюза, защото в противен случай нейните банки и Лондонското Сити следва да загубят своята европейска представителност. Тоест, за да представляваш Европа на Ситито или като банка, да твърдиш, че си част от общия пазар, има условия и Норвегия ги е договорила веднъж. А от това не бива да се отстъпва, защото всяко отстъпление фактически може да стимулира процес на разпад на Европейския съюз. Господин Костов, говори се днес за нов референдум. Били събрани вече над 3 милиона подписа, като надеждите на организаторите са този път британците да гласуват да не излизат от Европейския съюз. Това реалистично ли е като сценарий? И дали управляващите биха се съгласили да свикат да насрочат такъв референдум? Аз мисля, че не е възможно да стане такъв референдум. Много сега. Странно изглежда. Аз не споделям. Тук има един приповдигнат оптимизъм на поне един наблюдател. Великобритания ще мине през своята тежка криза. Тя, знаете ли, в какво се изразява? На първо място да се попитаме за какво гласуваха те. Те за английската си самоличност и идентичност ли гласуваха или за британската? Защото това не са едно и също нещо. Великобритания е Британия, страните от британската общност, Шотландия, Северна Ирландия, Уелс. Да. Нали, тя е една общност от нации. Много хора споделят тая кауза, ако може така да кажем. Но ако започне процес на излизане на Шотландия от Великобритания, практически тези хора, които ще останат в Великобритания и които имат британска, така да се каже, идентичност, те ще трябва да я сменят с английската. Т.е. ще трябва да преживеят един нов катарзис, защото те са бранили Британия, а не Англия, а ще остане само Англия и Уелс. От тази гледна точка, първия тежък рикошет отива в самите гласували. И това няма как да не раздели страната, и то по един много съществен признак. Втория е, че вътре в спечелилите сега референдума и изкарали страната, ще настъпат тежки противоречия, защото добре да излеземе, но след това как и какво? Тук никой няма отговори. Ще остават Найджел Фараж с неговите представи или да диктува какво ще прави Великобритания или ще стане нещо друго. Третата много тежка последица за Великобритания е разцеплението в консервативната партия. Тя се разцепи почти на две. И то на две еднакви половини. Тази партия се оказа, не може да даде отговор на предизвикателствата, които стоят пред нас. И това е много
навсякъде, и в Великобритания, и в останалите страни, ще получат стимул крайни десници, крайни левици, националистически, които искат да излязат от Европейския съюз. И точно тук идват въпросите за референдума, за референдуми и потенциална организация на референдуми. Вече се говори от Шотландия и Ирландия, вътре в Великобритания, през Каталуния, Исландия, Сечуднес и на много места. Референдумите явно стават модерни в тази ситуация. Но до какво могат да доведят? Ето BBC коментира, че резултатите от този референдум всъщност се показали поколенческа дупка. Референдум е и модерна дума в България в момента. Има няколко инициира. Не мога да отговоря, защото ще трябва да спекулирам. Аз мога да кажа няколко думи за риска за България. Ако позволите, рисковете за България са отслабване на влиянието и подкрепата на Европейския съюз за модернизацията и реформирането на страната. Няма да има до нас. Няма да се грижат за нас. Тоест, няма да отделят средствата, това е втория значителен риск, от намаляване на субсидиите от европейските фондове, което ще намали темповете на развитието на България. След това ще се засили въздействието на авторитарните режими на Москва и на Анкара в нашата страна. Сега, на това има обаче една добра новина. Например, Турция загуби най-силния си, най-важен съюзник за членството в Европейския съюз и по отношение на България, защото Великобритания беше точно такъв съюзник, а примерно намаляването и много по-внимателното управление на европейските фондове и дори промяната, която, ако ми дадете възможност, ще кажа, може да намали силно партизанщината и корупцията, свързани с усвояването, каквито има навсякъде. Но ще намали европейските фондове, които са основни източник на растеж. От тази гледна точка, според мен, е добре нашата страна, пак нашите политици и нашите институции да застанат на позицията за дълбока интеграция на Европейския съюз. В паричната, в финансовата, в икономическата, институционалната, най-вече правоприлагането, включително Европейска прокуратура, за единна външна политика да се убиват и въоръжени сили. Защото Великобритания повече няма да пречи за това. Защото Великобритания беше основна пречка. Второ, да инициират формирането на единни политики в страните на Централна и Източна Европа. И за прилагането им от Европейския съюз, когато тези политики се подкрепят или от Франция, или от Германия. Защото ще стане възможно тези политики да се подкрепят и да се реализират по този начин, доколкото Великобритания няма повече да бъде арбитър вътре в Европейския съюз. На трето място, тук съм най-смел, трябва да се обявят за премахване на европейските субсидии и трансформирането им в европейски инвестиции и европейска собственост в страните бенефициенти. В смисъл, вместо субсидии и инвестиции. И то инвестиции, свързани с придобиване на собственост, който дава парите. И кой ги гарантира, ако са инвестиции? Ами, те ще си ги преценят, тези, които ще инвестират. Разбира се, това е начало, ако се поеме, много интересен и сериозен разговор, но това трябва да се случи, защото това е нещо, което фактически събира най-много негативи от хората в Европейския съюз. И накрая да поискат значително намаляване на административните органи и служителите в Брюксел и съответно разходите за тях, защото няма да има толкова депутати, те имат 10%, почти 9% и половина от депутатите в Европарламента, няма да има комисар, директори и така нататък, служители в Европейския парламент и в Европейската комисия от Великобритания. Благодаря ви за този анализ. Иван Костов с доста подробен и интересен анализ за рисковете и управлението на някои от потенциалните кризисни последствия от Брекзит. Дами и господа, 120 минути продължава с главната.